Здравейте, това съм аз, Лекса БГ. Предполагам, че ме познавате от живот. Както и да няма значение кой съм аз, важното е, че вие се уляхте. Това с Михайла Офишъл, после с другите 3 страници. Хора, какво прави? Какво ви е направо момичето да тъпчете така се едно, че кой знае какво сте видели? Пари ли ви дават за това? То хубаво да ви дават пари, колко пари да ви дават? 2, 3, 5, 10 лет. Бахте простицията, съзнайте се. Момичето на 20 и кусор години с сериозен приятел. Това, че преди е правила някакви влогчета и някакви късометражни филмчета или просто и прави кеф да се снима, не значи, че ви трябва да я тъпчете. Бахте простицията, ама това вече е хептен българско, не място на българско. Пред са, какво е това?